Аз съм Жан, вие сте с моят YouTube канал. Както виждате от самото заглавие, днес ще ви представя 5 филми на ужасите, които трябва да гледате задължително поне веднъж. Вдъхновен съм от една група в Facebook на хора, които са огромни почитатели на филми на ужасите, и реших да направя тази класация специално за тях и за всички вас, които харесвате този тип филми. Ако това мое видео достигне 100 харесвания и повече, обещавам да направя класация за 5-те най-брутални и най-гадусни филми на ужасите. Така, преди да започнем, може да се абонирате за канала ми, за да достигнем по-бързо 1000 абоната, за да развием този канал, да стане на едно доста по-високо ниво, да достигнем и големите ютубъри, да бъда аз един от тях. Благодаря! Сега се настанете удобно, защото започва класацията. Преди да започне обаче, също така искам да ви кажа, че може да ми напишете долу в коментарите кой е вашият любим филм на ужасите, защото ще избера 10 филма от коментарите, с които ще направя една класация подбрана и направена специално за вас. Благодаря ви, а сега нека да започваме. На пето място в днешната класация съм поставил филмът Don't Blink, преведено на български, което означава Не мигай. Един филм от 2014 година с продължителност от 92 минути. Изключително интересен филм. Историята във филма се разказва за 10 туриста, които отиват на разходка с своите автомобили. Стигат до една хижа. Обаче се оказва, че те там са си резервирали места, в смисъл такъв, резервирали са си стаи за почивка, но няма никой, хижата е абсолютно празна. Решават да си тръгнат, но се оказва, че в техните автомобили няма гориво и се налага да останат там да пренощуват. Но се оказва, че в същото време има някакво зло, което върлува наоколо. Сега ще ви кажа по-точно какво се случва. Цялата работа е, че те не трябва да мигат. През всяко мигване просто изчезва един от тях, случва се нещо лошо с него и някакви неща, които те не могат да си обяснят. И те разбират твърде късно и се опитват да седят с отворени очи, да не заспиват, защото при всяко затваряне на очите си ще се случи нещо лошо. Наистина е един изключително интересен филм, поставил съм го на пето място, защото трябва да започнем класацията с нещо добро. Който не го е гледал този филм, пуснете си го, наистина ще останете доволни. Добре. Wow. Told ya. Pretty cool, huh? Yeah. No animals. No birds, not even a fly. We're all alone up here. Things are starting to unravel. Четвърто място в нашата класация е филмът Плюя на гроба ти, един филм от 2010 година, продължителност от 107 минути, приблизително 2 часа. Има продължение от още 2 части, някои от които са снимани в България. Искам това да го спомена, защото ако сте гледали филма или ако не сте, гледайте внимателно, защото ще видите и български надписи на някои сгради. Така, сега ще ви разкажа малко повече за филма. Той се разказва за една млада писателка, която решава да напише следваща книга, но за целта решава да отиде в провинцията, в гората, в една хубава къщичка, където да си прочисти ума и да получи някакво вдъхновение за това. Но това не остава незабелязано, защото трима местни са привлечени от вниманието, нейното внимание, защото тя е наистина доста красива, и решават да я сплашат. Но в последствие нещата се объркват и просто ако изгледате филма, ще видите колко е напрегнат, колко, в смисъл, добре е направен. Говоря за първата част, тъй като съм гледал и втората, но не останах особено доволен. Така че ако все още не сте гледали филмът, Плюя на гроба ти се казва, интересен е. Затова съм направил тази класация, защото са 5 наистина много добри филми. Нека да продължаваме нататък.
stupid little thing like you doing out here all alone. Под номер 3 съм поставил един филм, създаден през изминалата 2020 година. Един филм, който ми направи много добро впечатление, след като го изгледах. Той е с продължителност от 90 минути, но в главната роля на филма се играе от Ръсел Кроу. Той не е типичен актьор на такива филми, свързани с ужаси и така нататък, но този филм, между другото, е много добър. Ролята му е изключително гадна във филма. Много добре е изигран от актьорите. И ще разберете историята, след като ви я разкажа, със сигурност. Разказва се за една млада жена, която на път за работа с колата си спира на едно кръстовище, обаче колата пред нея не ще да потегли на зелено и тя почва да натиска рязко клаксона си и по този начин изнервя шофьора отпред. А шофьора отпред е точно Ръсел Кроу, който и се изнервя изключително много от тая ситуация. Има някакви проблеми като цяло в живота и това допълнително го изнервя и той решава просто да направи челен живота на тая жена. Кара я да се извини за това, че толкова силно е натискала клаксона, че е можел малко по-лекичко така плавно да го направи, за да не се стига до такава изнервена ситуация, обаче тя решава да не му се извини и отпрашва напред. Но ако изгледате филма, ще видите, че просто почва да се случват доста интересни неща. Той започва една гонка, започва да я следи и да й огорчава живота. Наистина, много екшън, много обрати и много интересен филм. I don't have anything to apologize for. That day really is. I need you to learn how to say you're sorry. And you're gonna learn through violence and retribution. На второ място съм поставил филмът Jezebel, един филм от 2014 година, ако все още не сте го гледали. Продължителност 90 минути. Гледал съм го още когато излезе. Нямам особено много спомени, тъй като толкова много филми съм изгледал, но все пак ще ви разкажа каквото си спомням от филма. Разправя се за едно момиче, което приятел е загива в една катастрофа и тя решава да се върне в стария си дом, в домът на майка си, която е починала, тъй като там се чувства най-сигурна, обаче впоследствие разбира, че домът просто има присъствие на някакво зло в дома и което не й мисли доброто, което решава да избие всичко, което се доближи до тази къща. Много е напрегнат. Изключително страскащи моменти. Това е свързано с повече със свръхестествено. Така че ако сте почитатели на от изневиделица, така да се стреснете, предполагам, че този филм наистина ще ви допадне, защото безстрашничък си, както се казва, наистина си е доста зловещ. It's really good to see you. Sorry about your boyfriend. Hello, Jezebel. Стигнахме и до първата позиция в днешната класация. Тя е на филмът Drag Me to Hell, преведено, което означава Отведи ме в ада. Един филм, създаден през 2009 година, продължителност 99 минути, не 100, а 99 минути. Изгледа го още като излезе, един приятел ми беше казал за него. Това е възможно един от най- наистина доста си гаден филма. Който не го е гледал, му го препоръчвам задължително да си го пусне по възможност още днес. Разказва се за една млада бизнесменка, банкерка по-точно,
която работи в банка, на бюро. И в един най-обикновен ден пристига госпожа Гануш. Това е една възрастна дама, доста грозновата и страшничка между другото, която иска отсрочка по кредит. Обаче бизнесменката е поставена под дилема. Избора дали да й даде отсрочка или да й откаже и по този начин да си получи повишението, защото тази жена не заслужава да получи отсрочка, защото просто няма пари, няма с кого си плаща. Тя знае това нещо. Както може би се досещате, тя отказва тази просрочка, а възрастната дама я проклева с това да бъде... Ти отключва, по-точно отключва едно зло, което почва да я следва и да разваля живота й. Така, накратко ще го кажа, защото там се използват едни магии, едни ритуали, едни неща за едни различни демони. Просто който не го е гледал, казвам както в предходните филми, защото абсолютно всичките от петте филма в тази класация са интересни. Пуснете си го, няма да останете разочаровани. Help me. Please.